Виж, хайде де, какво криеш? Уау! Виждаш ли това? Вече не мога да видя екрана ти от тук. Това е качено, не го виждаме. Изчезна. Как телефонът ти прави това? Може ли да видим? Какво направи? Какво? Кайната си тъпамбие, оръста бързко, как се бие, да се здраво дръж, че такава свата прави се веднъж. Да се здраво дръж, че такава свата прави се веднъж. 0885 17 35 67. Сара. За нея невъзможни неща няма. И при нея загуби няма. Професионален нумеролог. Изчиства всички видове магии и проклятия. Отключва къснета, ритуали за любов. Възстановява успех в бизнеса. Гарантирано алкохолна зависимост и наркомания. Помага при безплодие. Хиляди доволни клиенти. 0885 17 35 67. Not a chance, turn this love into a